когато ми предложиха да напиша мотивация за вдъхновение на годината, аз не се поколебах да ви прочета едно стихотворение. То не е мое стихотворение, е писано преди 30-ти години от големия български поет Борис Христов. И се нарича Стената. Стената. Пак ще живая една ръка, ако имам, и ще се радвам, че тъкмо тя е останала. Пак ще се топля с листото през зимата и от листа ще си правя сандалите. Бяхме тръгнали да разбием стената и на площада да изгорим като слама, но в една дупка изгубих моят приятел, а след него и другите двама по двама. Без да мисля тогава, че дойдох да живея, аз затворих очи, за да нямам свидетели. И я блъсках, и дращих, и вих срещу нея, докато не покапа кръв от ръцете ми. И припаднал накрая в дивия буран, плаках тайно от гняв и обида. Извикаш ли нещо, няма кой да те чуе. Каквото напишеш, няма кой да го види. Последната моя надежда тогава издишах и сам си отрязах крилете на боли. Какво е човекът, щом малката мишка може спокойно да мине отдолу? Но свършва живота, ще прикипи като сода, всичко друго е вятър и стихове. И ако трябва сега да извикам свободно, извикал бих само аз викам. Ако имах и малко сили в ръката и трябваше да напиша някоя дума, написал бих смело върху стената, това е стена и нищо друго. И сега каня на сцената ранобудните студенти и протестиращия пред Министерския съвет. Протестирайте винаги, когато срещу вас се изправи безподобна арогантност. Протестирайте винаги, когато има стена, която е готова да окървави ръцете ви. От усилието за това да ви обезмисли, да ви унижи, да ви обесърчи. 2013 година преобърна тази парадигма. Протестиращия човек е не само красив. Протестиращия човек е горд, протестиращия човек е непримирим. Този протест е за всички, които останаха непротестиращи, които продължават да протестират, за всички, които смятат, че нашият протест е лишен от смисъл. Този протест е най-значимото нещо, в което аз и моите приятели смятам сме участвали. Ние продължаваме, подкрепайте ни, не слизайте от улиците, ние трябва да успеем, защото сега има исторически прозорец. Ако сега не преобърнем тази страница, рискуваме да изгубим възможността за промяна. Благодаря ви.